И здравейте хора, аз съм Михайлов и днес като ще играм на Майнкрафт. Да, това е новия ми канал. Вие ще видите клипи в мейн канала, където ще поговоря за този нов канал. Ще снимам само на Майнкрафт тук и да, и ще... Нека продължаваме. Сега, виждате, че имам доста диамантени неща. Това е защото аз се развих много зад камера. Не знам защо, може би трябваше да покажа нещо. Виждате 88 ден. Можех да покажа някои неща, но ето ми е бронята за сега. Имам си няколко нещица в къщи, но сега искам да си поправим малко къщата, която се вижда от тук. Виждате, че имам и кърпнати чънкове. Тях ще ги изчупа просто, но да. Ще изчупа вече, когато задължително ми трябва бакъп на света. Така, сега ще трябва да вземем малко ливс, за да си направим един малък път около къщата и да я украсим малко. С така малко така листа. Забравих за момент думата. Как взимам листа от тези двете пичаги с Silk Touch, между другото, преди малко си ги енчантнах. Имам си тук една варица. Между другото, ние трябва да фармим и за един енчантинг сега, такова, за една енчантинг къща. Тук в този канал мисля да са ни клиповете около 20 минути. Особено когато са на Survival. Аз главно ще снимам на Survival и на Survival SMP, където ние сме няколко човека в един сервер, ако не знаете. Ще правим, може би следващия сезон или по-следващия сезон кандидатури, така че можете и вие някога да влезнете в него. Да, сега докато карам лодката някакси, ако може да ви покажа, не мога. Добре, но виждате ето тук покрива, вижте, къщата е доста голяма, аз такава на Survival не бях правил до сега. Естествено гадните кърпнати чънкове, които на всеки Survival ми идват. Сега излизаме. Ока. Отиваме на доктор. Окей. Ти в всеки момент ще си дойде, стига си яде ръцете. Що си боси крака? Да, общо взето. Сега ще ви покажа и хубавата ми кирка, която ми даде всичко това, което сега си нося. Реших да нося диамантените неща, защото хора... нещо ми бъгна нещо. Не знам какво. Ето сега гледайте деп. Оу! Имаме клей тук. Това клей ли е? Чакай, спри глича. Трябва ми ирон. Добре, имам два крафтинг тейбъла, знам защо. Знам защо, подчертам. Така. Добре, лагва ни много тежко. Така. Колко чънк апдейта? Няма чънк апдейти. Добре. Нека почнем да копаем ето тези. Защото искам да си направим флауър потове. Добре, достатъчно е, предостатъчно. Искам да си направя флауър потове, защото искам да добавя в къщата и няколко трапдора ще добавя също, така че... да, общо взето големи планове имам. Сега за самия survival, сега след малко ще ви покажа айтемите, които имам. Ето е къщата, между другото, това е главния план. Ще украсявам, нали, малко от това прозорец, дето е... Хора, чакайте малко. Имам някакви проблеми понякога с Майнкрафт. Защото на survival не съм цъкал. Тук даже не съм много експлорнал, аз си стоя тук в този баян, фармя си диамантите. Тук преместих вратата току-що и нали, вече е много по-лесно да идвам в къщата, не чак оттам, от другата страна. Нека започваме общо взето. Чакайте малко, защо ми е нисък звука? Някой да не ми е занял по скип. Не, никой не ми е занял. Добре. Така, сега чуваме малко звук. Какво да дропна сега? Имам ли пръчки, бе? Хора, съм тъпанар. Така. Сапа нямам и място и за това. Така, ще го направим. За да можем да вземем малко място. Така. И слава не мога го взема. Леле, баси. Стикове, значи.
Так, пластик. Така, нека вземем глас. Какво да махна? Става вечер. Добре, айде, сещам се какво ще махна. Значи тая айрон нещо си. Лопата са ще изпека. И така си имаме за глас място. Така че, нека започваме. Меч си не съм енчантнал, защото е просто много шитави енчанти излизат. Bane of Autopods и Smite. Ако ви харесва, просто го енчантнете, ама на мен не. Така. Ето тук вместо лъка. Не, аз съм тъп. Тук съм си направил, нали, някои неща. Налява се върда цял стак, добре. Значи искам да го вдигнем. Това прозорец ето някъдето тука. По да се вижда, като си карам с лодката. Значи къде ни е средата? Тук трябва да е. Ето тук. Ще трябва махнем това. Ама... не. Nope. Опа, грешка. Нека си стои това, така. Ето тук, нали това беше средата? Това е средата, така. Тук ще ни е самия прозорец. И от другата страна ще го направим същото. Трябва да си изключа монитора. Така. Пускай се, добре. Какво ходеше там? Никаква идея. Така. Нека малко помислим, хора. Аз обичам да мисля, затова игра Майнкрафт. По принцип, защото игра на мислене. Така. Един слаб там. Тук ще си взема едни блокчета. Обаче... ето тук трябва да сложим това и трябва да щупя ето това и това. И да сложим ето тези и сме готови. Ето, готово. Значи почти сме готови всъщност. Май трябваше да го качим едно нагоре. Умеса. Браво! Браво! Ето тук трябва да го качим. Примерно ето така. Как не може да ми дойде до ума? Добре, ето тук не може да е тук, трябва да е малко по-навътре. Ако му добавя ето тук такива... ето точно, ето такава тактиката, ето така правя и слаба. Ето готово. Не е било толкова трудно чак. Тук сега трябва да си оправим естествено чудесийка, обаче. Feather Falling, Helping, a lot. Сложих си Unbreaking 3, Fishing, в смисъл, исках да кажа, докато си фишвах с тук фишинг родовете. Вичто да припише. Докато си ловях риба и ми се падна Unbreaking 3 и си я сложих на бутушите. И само ми трябва в момента Protection 4. Честплейтът ми е готов. Този меч ще го комбинирам с този, когато имам Sharpness 4. Тази кирка за нищо няма да използвам, освен за махане на чункове. Тази ми е мендинг кирката. Къде ми е мендинг кирката? Не кирката, лъка. Ето го! Мендинг! От ловуване, да знаете. Така че ловувайте хора, напред си фишинг род. Аз много късно се сетих. Добре, че беше Ник да ме подсети. Така че да. С него между другото той участва в SMP-то, така че... Защо не сложа глупавия клей да се пече? Виждате ли колко съм разсеян, хора? Просто аз като коментар не мога да се концентрирам добре. Тук имаме това. Слагаме половината тук, слагаме половината и... Къде са нагетс? Ето ги нагетс.
бала. И сега ето това го правим на Iron Ingot. Така че получаваме нещо, не да ги хвърлим просто в лавата. Така че ми хареса това, че го добавих, така ще го сложим. Няма да чакам. Ще се върнем и предполагам, ще са готови всичките клейчета. И ще си имаме брикс и... да. Сега. Ето, трябва да сложим няколко. Трябва да направим стълби. Така стълби. Няколко стълби. Това е достатъчно. Както си знаех. Тук и тук. Перфектно. Готови сме да даже ето тук, за да го направя малко по-красиво. Ще махна... Стига бе! Ще махна ето те и ще сложа ето те. И готово, хора. Така че готови сме с първия прозорец. Между другото, кирка. Радвайте се. Така... Нека се качим тук и да го сложим малко по-нависоко. И то прозорец, защото аз не ми хареса толкова надолу. То пак си изглежда нещо така много тъп покрив, скучен пак. Той пак не е много интересен покрив, докато просто не му се вижда това. То трябва да е забележимо. Затова нека изкопаем и тези, да го направим горе-долу като това. Нека ги изкопаем тези. Тези не ни трябват. Тези можем да си ги сложим в запаса. Тези не знам да... да, тези не ни трябват. И това не ни трябва. Добре, ето доста неща, които не ни трябват. Но, тук покрива мисля, че за сега няма да се използва, но... трябва да се качим нагоре още, значи... ето, предпоследното мисля, че бяхме. С това. Първия прозорец, който правихме. Сега ще разберем така. Ето тук мисля, че трябва да направим точно по средата. Да, тук трябва да е средата. Само да погледна. Да, точно. Ето ни го и прозорец, ще ни е за пример. Да си го гледаме и да. И то път ще ни е много по-лесно. В Survival какво ще правим? Имаме да търсим Stronghold, имаме да експлорваме Nether-Ra. Имаме да експлорваме доста неща още. Аз много не съм експлорвал, имаме да намираме Jungle Biome, например, Ice Biome, нещо от сорта. Доста неща имаме. Така, тук вече трябва да ни е стъклото, обаче на горния, значи тук предполагам. Добре, тук ще трябва да е ето това. Ще ни трябва стъклото. И го слагам! Вау, добре, това беше прекрасно. Не естествено с лопатата, не се копае с лопата дърво. Не се, по-скоро сече дърво. С лопата, така, нека си сложим стейркейсовете и нека си слезнем. Днес може да се пробваме да измислим някакъв дизайн за къщата, енчантинг къщата. Но може би не. Мисля да отидем малко да покопаем или да ви покажа хубави ми спалнери, да ми кажете как по-точно го направя да функционира. Ще си оставя малко дърво тук в себе си. 20-тина. 32, половин стак. Ходил съм в Nether, както виждате, магни блокове. Имам, обаче нямам достатъчно често. Намерихме проблем така. Ето тук ще трябва да направим един чест. Така. И ще трябва да сложим ето тук. Ще трябва да сложим... Добре, Bad News. Ще трябва да сложим ето тук блока. Добре. Ето, вършим работа, хора. Та сега тия ливс ще ги използвам по самите прозорци, над самите прозорци, обаче това ще е малко по-трудно, затова може да го направя извън кадър. Ето това ми е лъка, между другото, което ще си го сложим на 6. Тук пъхаме нещата, които в момента не ни трябват. Повечето неща. И сега ще отидем малко да ловуваме риба. Надявам се да имаме добър късмет. По-скоро тук трябва да имаме някакви блокове. Така. И един от крафтинг тейбълите и тези. И тези. Така. Нека видим дали ще стане вечер. Скоро. Не е много скоро.
Всъщност скоро, не много скоро логика. Тук ще трябва да направим пода и вече да се местим, нали, но има малко време. Така, фишинг рода между другото ми е направено за други. Просто ми се паднаха много докато ловувах. Което е късмет, хора, просто късмет да се падне. Първият път крафнах си фишинг рода на света вчера, така хвърлих. Чаках без никакви енчанти и ми се падна Aqua Affinity и си го сложих на каската. Естествено. Ето тук ни идва нещо. Мендинг. Не. Искам по време на клипа да ми се падне нещо яко, хора. Искам само да видя колко дълго време снимам. Добре, 15 минути, иначе ще го направим около 22 минути клип и свършваме. Ще направим още няколко фишинг, такова... пъфърфиш. Вижте бе, той е направил мендинг това. Виждате ли колко е мендингски. Следващия клип може да е пак survival, но може и да е на survival SMP. Не мога да ви кажа, нямам графика. Но тук често ще има клипове. Ако ви е тъпо survival, кажете някои игри и в кой сървър по-точно. Аз знам един сървър, който е не премиум, обаче е як. Да, аз мога да цъкам и в един survival български сървър. Тук си взехме още XP и риба, между другото, което много харесва, което е едно от най-хубавите неща за фишинга, че като вземеш нещо, взимаш XP. Което е якото. Което е наистина яко. Нека вземем още няколко неща и да си вървим. Защото това е скучно. В смисъл скучно е да правя клип на това. Кой прави клип на това? В смисъл, защото нямам едитор на компютъра и няма как да си го пратя до телефона и трябва да тук... Всъщност не, мога да си го пратя с USB, ама е трудна работа. Няма значение. Сега ще ви покажа една спайдър ферма и да ми кажете как да я направя да работи. За да... Нали, да имаме малко повече XP, защото XP си правя главно... В смисъл, аз просто си чупа меча. Така прекалено много, той спаунър е много надолу, спайдър спаунър е, XP-то не го взимам, мисля, че абсолютно цялото отива в хопарите много често. Аз смисъл си направих една система за да го взимам, обаче те се спаунват рядко спайдърите, не дават и много хубави айтеми. С спайдър мога да правя само поизън на полшанки, затова за какво ми е. Садъл! Добре. Мисля, че ресурсите ми ги видяхте. Мисля, че го отворих често, но ще ви ги покажа специално. Не знам дали ще правим майнинг сесия днес, може да си има специален клип на това, но ще се опитам да го кътна, защото не може просто да скочате 30 минути и да ме гледате как се опитвам да намеря диаманти, защото последните ми две майнинг сесии, в първата нямаше нито един диамант, във втората имаше два. Така че днеска съм намерил два диаманта, което е ужас. Но по много въглища, много редстон, просто тия ресурси са толкова били лесни с форчън да се взимат, така че... Ето излезе ни една рибка. Да, точно рибка ни излезна. И ще ви покажа ресурсите ми, ще ви покажа спаунър, да ми кажете как да го направя в коментарите, за да работи по-добре. И естествено да не си чупа толкова бронята и меча. И ако ми кажете, не знам какво ще направя. Аз естествено на моят голям канал ударих 50 абоната, кажете ми дали 500 абоната, не 50. Искате ли да направя giveaway, да снимам с някой от вас или на един от вас да дам IP-то за Survival SMP. Но обаче на човек, който има Skype, задължително и на който трябва да му вярвам, естествено. Но това не би трябвало да го направя за Survival SMP. Бих направил за клипа, с 5 човека от вас ще снимам клип, нали, каквито се паднат. Ето как се направих на къщата, кажете ми дали е по-добре и кажете ми дали ви хареса самата къща. Виждате, че не съм си снимал Майнкрафт, да, обаче точно не си знам текста пака, затова няма да ви уморявам. И нека покажа ресурсите. Това са. Тук има много седла. Тук са ми рандом ресурсите. Уау, Stone Breaking. Сега. Половината от това ще стане на ето това нещо. Но то не се получи напълно. Това е пейн. Хора, това е painful. Просто да се прави. Окей, просто да прави така.
Абе, стига, бе! 8 flower pot. Не мога помира. За първи път аз даже вчера се научих как да крафтвам flower pot, хора, така че не ми се смейте. Забрал съм малко да цъкам Майнкрафт, няколко... доста време не бях цъкал. Сега, отивам долу да ви покажа спаунъра и спирам клипа, защото става доста дълъг. Кажете ми да снимам ли, интересно ли ви е, кажете ми какво да правя също, какви видове серии, плюс какво да правя тук в Survival. Предлагайте идеи, защото аз малко, освен да си ловувам риби, мога да си измисля някои строежи, обаче за сега само нещо, което ще ми е потребно. Така, не тук, ето там. Тук имаме ли нещо? Не, нямаме. Добре. Ето тук ми е спаунъра, чакайте. Бум, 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 бум. Съжалявам, че се чува този звук, но така се прави бихопа в Майнкрафт. И ето ми го спаунъра, ето тук е спаунъра. Така, сега ще ви го покажа. Ето го. Значи това е Spider Spawner, кажете ми дали съм направил всичко точно. И вие дали мислите, че е точно всъщност. Защото аз много не разбирам от спаунъри. Тук падат, имам хопари отдолу, които се свързват към честа и повечето айтеми идват при мен. Добре. Тук съм си направил долу така дупка, за да взимам XP. Също стига до Bedrock, който е проблема. Затова хора, кажете ми как да направя тази система да работи. Ще иначе... То няма смисъл, гледайте. Опитвам се да ги правя да не се катерят. Ужасен спаунър просто. Гледайте, ето излиза айтема. Трябва да ходя долу да ми даде XP-то. Виждате ли, просто pain to watch. Pain in the backside или нещо от сорта, може да се каже. Да, хора, общо взето това е. Кажете ми как да оправя този спаунър или въобще Spider Spawner може ли някакси да се направи на толкова ниска височина. И да, вижте какъв съм красив, не се бях виждал с Full Diamond броня, не читната от доста време, защото на миналия ми Survival на лаптопа няма да повярвате колко читвах, просто си взимах enchanting ботълки, да си намеря Stronghold, да си взимах очите. Сега даже ще е доста зле, обаче пък хората, поне от Minecraft, са направили малко по-лесен начин. Отиваш си в Nether и там, нали, един лутинг 3 меч да си имам, да ми се падат. По-голям шанс да имам да ми се падне такова Ender Pearl и нещо от сорта. Кажете ми дали въобще става това, ама аз мисля, че става, няма как, щом става с Wither скелетите, значи и с Enderman трябва да става. Но поне в Nether вече има Enderman, така че тук по принцип в този свят, ето тук, няма... Enderman никога не съм виждал. Да, Enderman никога. Всъщност не, преди малко днеска видях. Моя грешка, много съжалявам, излъгах ви. Днеска бях видял един, ама той ми се телепортира и ще да го погледна и да го смачка, да. Да, хора, надявам се това видео на Survival да ви хареса, общо взето бързо видео да ви покажа, нали, какво става и какво мисля да правя и какво имам общо взето. Да, хора, надявам се това видео да ви хареса, ако така хареса и се абонирайте за още Minecraft клипове в този канал. И да.